4 реални ползи от детокса. Детоксът не е за перфектно тяло, то е за по-добро усещане вътре в тялото. Полза номер 1 е по-леко храносмилане, по-малко подуване на корема, по-малко тежест след хранене. Не защото ядеш по-малко, а защото ядеш по-подходящите храни за тялото си. Полза номер 2 – повече енергия. Когато храносмилането се облегчи, енергията вече не отива само там. Тя остава за теб, за деня, за децата, за живота. Полза номер 3 – апетитът за сладко намалява. Не защото се насилваш, а защото тялото вече не търси бързата компенсация на захарта. И полза 4 – по-ясна глава и по-добра концентрация. Детоксът не решава всичко, но често е първата крачка към по-добро усещане в тялото. Ако искаш и ти да изпиташ тези ползи, включи се в безплатния 7-дневен детокс, който започваме на 10 януари в Viber. Ще получиш ясни насоки, рецепти и подкрепа, без глад и без крайности. Напиши ми детокс в коментар и ще ти пратя линк за Viber групата, за да се включиш безплатно още сега.